Здравейте, в този клип ще разгледаме топ 20 велики философски цитата. Цитат 1: за щастие не е нужно голямо богатство, нито много власт, нито даже разкошни удобства. Всичко, което е необходимо, е да разберем как да живеем с това, което имаме, вместо да гоним това, което нямаме. Сократ. Цитат 2: измерването на интелигентността не е броят на научените факти, а способността за адаптация към променящите се обстоятелства. Алберт Айнщейн. Цитат 3: животът не е проблем, който трябва да бъде решен, а реалност, която трябва да бъде преживяна. Сьорен Киркегор. Цитат 4: истинското щастие произлиза от развитието на способностите на човека и използването им в работа, която е не само удоволствие, но и смисъл. Джон Ф. Кенеди. Цитат 5: щастието е да се чувстваш жив, свободен да бъдеш това, което си. Ричард Бах. Цитат 6: същинската мъдрост произлиза от признаването на собствените си грешки и от готовността да се научава от тях. Далай Лама. Цитат 7: най-трудната битка в живота е между какво знаем и как се държим. Теодор Рузвелт. Цитат 8: най-важното не е да знаеш, а да разбираш. Фридрих Ницше. Цитат 9: истинската мъдрост е да признаваш, че имаш много да научиш и да бъдеш отворен за уроците на живота. Джон Дюи. Цитат 10: животът не е проблем за решаване, а тайна за разкриване. Отон фон Бисмарк. Цитат 11: човек е свободен само тогава, когато няма страх от съдбата си. Епиктет. Цитат 12: изкуството на живота е да знаят какво да игнорираме. Уилям Джеймс. Цитат 13: съществува само една вечна вечност, настоящето. Сенека. Цитат 14: най-дълбокият връзка, който можем да направим, е с нашето вътрешно аз. Ралф Уолдо Емерсън. Цитат 15: животът не е просто да преживееш, а да създадеш смисъл и цел във всичко, което правиш. Виктор Франкъл. Цитат 16: изкуството да живееш е да се създава нещо, което никой друг няма да създаде в точно същия начин. Луи Армстронг. Цитат 17: смисълът на живота е да откриваш вашите дарби. Смисълът на живота е да ги предоставиш на света. Пабло Пикасо. Цитат 18: мъдростта е намиране на баланс между сърце и разум, между живот и мислене. Янг Янг. Финален кадър с сбор на всички цитати и призив към зрителите да се вдъхновят от тях и да ги приложат в своя живот.